Така, в момента ме виждате в тежко заспал състояние, но това няма значение. В момента е 2 часа сутринта и това е деня преди да се снима този влог реално. Свършвам работата си в момента на лаптопа в 2 часа, хапвам и лягам да спя. В смисъл, в момента режимът ми е такъв, че лягам около 2-3, събуждам се около 10-11, правя кардио, после вечерта правя силова тренировка и така. Утре имам доста неща да върша през деня, така че реших, че може би до някаква степен ще е интересно да го снимам. И ще има и по-интересни със сигурност, не е кой знае какво, но да, защо не, и без това не съм снимал дан за YouTube, пък обещах, че ще снимам. Така че, в момента искам да отида да се легна, първо да се нахраня. И този влог, който е всъщност ден живота, ще започне от следващия ден, т.е. демек от днес, но не в 3 часа сутринта, в 11, малко преди обяд. Да, така че лека нощ от мене и ще се видим на сутринта. Така, добро утро, това е следващия ден. В момента е, както казах, 11 без 15, сега се събуждам. Още не съм спил кафето, ще изпия кафето набързо и после отивам да правя кардио. Но преди това всичко, трябва да направя чекин за треньора, за Кристиан. Тази сутрин килограмите са 92. Така че, добре се движа с килограмите, при положение, че леглях 94,5. Изгубил съм 2 килограма и пълна през нощта, но от мета идеята е да държим тези килограми и да не спадам твърде много, защото имам твърде много време в състоянието, а почнах да влизам много бързо във форма и да урелефявам. Така че да, в мета ще направя чекинс и ще пием кафе после. Така, в мета съм се взел сутрешните суплементи, които ги пия преди кардио. Друго нещо, което правя е 2 супени лъжици ябълков оцет, нормален ябълков оцет, нищо специално. Ги слагам в водата. Има много бенефити от тях, от него. Да не ги изборявам всичките, но като цяло и за усвояването на храната помага. ПХ-то в организма и така нататък. Та, това ми е morning ritual. Тази чаша с ябълкови оцет и вода и всичките ми хапченца, които си пия. След което вече пия кафето. Който пи ябълков оцет и се задавя, имам един малък трик. Като го пиеш, дишай през устата. Когато се издишаш през устата, няма да хитни така силния удар на оцета, отколкото ако дишаш през носа, докато го пиеш. Това е tips and tricks от мен. Следващо нещо. Кафе. Няма нищо специално, взел съм си просто такова, защото нямам машина за кафе и трябва да пия някакво кафе. В случая днес кафе на гранули. Просто толкова е просто, да. Нищо сложно. Това, което добавям към кафето си, то е много малко количество, може би добавям 50 грама, нещо такова. И то е тази алманд напитка. Това е суитенът, няма захар и простоти вътре, има само 3 грама мазнина, 100 мл, но аз пия от нея 50, колко да ми направи цвят на кафето и да. Така харесвам повече, не харесвам черно кафе. И в кафето се слагам стевия. Това е стевия. И в кафето се слагам стевия. Това е нормална стевия, понеже усещам сякаш, че сукралозата ме подува малко, докато стевията е 2,5-3 почти. Докато стевията е най-лекия така подсладител и ми действа идеално на мен. Така, готово. И това е. И бъркаш и кафето ти е готово. Това ти е кафето. Нищо сложно в цялата схема.
Така. Сипвам бадемното мляко вътре. Пия си кафето. Мия си зъбите. И отивам да правя карди. След което 2 часа имам час за фризьор. В момента е 11. Ще имам време, да. Определено. А трябва да ти ми на фризьор. Мисля, че и по-късно трябва да се измия колата, защото от деня, в който гледа този клип, може би 2 дена след това. Може би 2 дена след този клип. Или един, всъщност един. Утре, демек? Да, утре пътувам към София. Така, пратил съм чекина на Крис. В момента колко? Вече стана 11 часа. Да изръмжи. Тройка дизел ще изръмжи. Майтапи. В момента вече е... колко часа? Не рабим. След 11.25. Чак сега излезам за кардиото. Спих с кафето. Малко погледах YouTube. И... да. Стигнал съм този етап подготовка, където още не мразя кардиото. Не съм чак толкова навътре в подготовката. 10 седмици при състезание. Все още ми е приятно да правя кардио. Не, че ми е приятно, но не ме бърка и е лесно, но стигна някъде до 3-4 седмици при състезание, вече става тегъл. Имам още малко време да се порадвам на живота. Връщам се после. Като скаш да караш E60, това ще ти бъде разхода и това е положението. И е това нещо постоянно ще е на нулата. Вижда ли се нещо? Не. Но да. Тук сме. Зала 30 трусе. Още се държа тази зала. Не съм сменил залата, макар че направиха много зала. На Флекс, на Мартин. Залата в Русе. Но отидох един път, хареса ми. Но според мен за 80 лева не се служа. 80 лева карта доста. Картото, което правя, само да кажа преди да влязме, понеже вътре за кворо си нямам как правя кардио. Но картото, което правя, е пътечка под наклон. 30 минути. Пулса гледам да ми е около 140-150, някъде там. И... да, наклона е 12, защото иначе много ми удря пръстите. Ако е повече, и скоростта е около 4-8-5. Зависи как ми се вдига пулса. Влизам да правя кардио. Готови сме. Това беше с кардиото. Направих малко прес. Това е. 30 минути кардио и този път ми се видя зор, не знам защо. Явно ми се насъбрала някаква умора. Но направих и малко преса. Карах и ни 15 минути за преса. Правя само едно упражнение за преса. Някой път правя две, зависи как го усетя. Днеска просто и без това съм назаде малко с графика. Трябва да ям 3 пъти при тренировката. В момента се прибирам, закусвам. След което... аз така напът. Прибирам се, закусвам. И след което... си приготвям храната за деня. И после съм на фризьор. Ще се видим на хранене номер 1. Вкъщи сме, сега трябва да измия чините, тъй че това е бърз кадър как ми е чини. Can you feel it wrapped around your soul? Чиниите се измити и в момента трябва да закуся. Така, в момента вече стана 12.30. 12.30 ми е закуската. На закуска имам 100 грама овес, 300 грама белтък и кокосово масло. И половин доза протеин слагам, която по принцип имам
Имам да сложа доза и половина на второто ми хране, на първото ми хране, което е след тренировка, но там си махам половин доза и си слагам в овеса половинката, за да стане малко вкусен, иначе става безвкусен, с яйцата е просто ужасно. И го блендирам и го изпивам. Това ми е закуската, защото все още не съм чак толкова гладен да ги готвя по някакъв специален начин, да си измислям рецепти. Още гладът ми не е такъв, че да си експериментирам. Така че го държа basic. Повесени ядки. Също така вътре слагам креатин на Genius Nutrition. Кода стъпка Валентин 10 ще го пише долу. Имат хубави продукти, аз лично съм доволен. Нямаше да рекламирам нещо, което е некачествено. Както знаете, аз винаги казвам истината в моите постове и моят инстаграм и навсякъде се говори само истината. Така че аз не бих излагал с подобни продукти, камо ли да ги употребявам. Да ги използвам и да се подготвим с тях състезания. Така че наистина това са качествени продукти и съм доволен от тях. Те, в момента, по принцип както казах, ако трябва да си измислям рецепти и всичко, тогава вече, ако не вляза повече в диета, използвам цели яйца за белтъците. Но в момента използвам тези, които са от Kaufland, наливен белтък и даже не знам дали ще ми стигне, защото имам 300 грама, а тук не ги усещам да ги има 300, може да има 250 според мен или някъде точно на лимита с 300, нека видим. Не. Има 170 грама. Това означава, че ще трябва да го готвим на палачинка. Промяна в плана. Цели яйца. Имам един жълтък, между другото, така ще го слагам и него вътре. Добре. Няма значение. Някой път искаш, не искаш, трябва. Това е. Белтъците, жълтъците, само остана да сложа половин доза от този протеин. Вкуса, който пия, както винаги го рекламирам, защото наистина това за мен е. По принцип съм много фен на чоклет peanut butter вкусове, на peanut butter вкусове. Обожавам ги. Но този вкус, който е с боровинков мъфин, това ми е най-любимия и най-хубавия вкус, който някога съм пробвал и винаги си го имам вкъщи. Просто съм заклет фен на боровинката, особено боровинков мъфин. Аз обичам мъфини, просто усеща се като торта. Те. Слагам подсладител, само една таблетка, цак, за да стане, ай две, за да стане малко по-сладко. И общо взето, ето така изглежда финалния продукт. Трябва го блендирам в момента и после отива на котлона. Кокосовото масло. Както казах, добавям 15 грама от това кокосово масло вътре в самия шейкър. Така изглежда сместа. Готова. В момента само напръсквам с този спрей тигана. Не е напълно загрят, не е напълна температура и наливам сместа. Чакаш. Ето така трябва да изглежда финалния продукт. Това са всичките съставки, стана като палачинка, малко големичка. И сега само се наслаждава на храната. Така, взех си един бързуш, в момента съм вече чист след фризьор. И в момента ще хапна хранене номер 2. Тук имаме ориз и месо. 150 грама пилешко месо и 75 грама в сурово състояние. Ориз. Суши ориз. Защото суши ориз за специално ми е по-вкусен. Не харесвам толкова басмати, не харесвам толкова жасмин. Ако не е суши ориз, предпочитам жасминов. Но ако
мога да седя на суши, просто ми е по-вкусен, по-лепкав и на мен ми хареса повече, отколкото да се дроби. Сега сядам да изям това хранене, ще гледам нещо на лаптопа, имам да свърча малко работа също. И след това ще се включа за хранене номер 3. И може би за нещо друго ще видим, понеже е повечето планове, които трябваше да са днес, се отмениха за утре, а утре пътувам за София. И утре ще е интересен ден, така че може да снимам и утре. И да, това е за сега. Връщаме се на хранене номер 3. Така. Това е... Защо не се вижда хубаво? Това е хранене номер... 4. Което е 3. 3, извинявам се. Което е пак също като миналото хранене. 150 грама рис. 150 грама пилешко с 75 грама рис. И това е претренировъчното ми хранене. Един час половина след това хранене отивам на тренировка. Те в залата сме, загряхме бързо и в момента ще... Дали си хубаво? И в момента ще правим първо упражнение. Горна лежанка с дъмбели. Не знам доколко ще стигна, може би до 70 кг дъмбели днес. Ще видим, да видим как се чувствам. Не знам, че съм окей. Направих 5-6 загряващи и сега ще почна с първа работна серия. Drowning underwater, there's so much water. I'll run, I'll hide. The darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving. На серия. 55 кг дъмбели. Целим около 6 бройки. Ще са лесни, обаче ще вземем това. Трета серия, 73 кг. 4 до 6. Мъча на маса. Лежанка, средна. Имам само 2 серии, които са с негативни повторения. Целя около 10 бройки. На последната имам костър серия с доста почивки. Първата серия, това е също втора серия, първата направих 40, тя беше като работваща, така че тази 50 е реално първата работна и в момента ще почина 2 минути и ще направя още една работна, която следват кластър серии. Can you around your soul with no control, you can't breathe when you're drowning underwater. Номер 3, войс, долен кросовър, пак тежко,
и пак кластър серии. Това е втора серия, в която добавям кластър 4 допълнителни от серии. So much water. Секунди пауза и после пък. Първа неработна серия, това е първа заграваща серия с 170 кг и после минавам към тежко. Бе горе-долу. Според мен ще мога да сложим десятки на страва, понеже вече съм правил по гърди. Доста са ми изтощили трицепса и рамото. И при бутаща тренировка тивам да правя и още и рамо и трицепс, направо е смърт. Не мога на всяко да бъде с тежко. Първа работна серия. Търсим 6 до 8 бройки, предполагам ще панал съм. С 60 кг. Може би за шестици. Имам още две работи. Те, че тях ще ги инструкцирам. Следна серия? Yes, sir. Миналата направих 80 десятка. На тая вярвам, че на 90 мога да направя 5-6 предполагам. Тук нямам време под напрежение и други схеми. Имам само нормални повторения. Експлозивни. Мога да се позволя малко повече тежест. Сметка на това, формата малко може да е по-нестабилна. Последното измъчване, но добре, доволен съм. Минавам и към разтваряне с дъмбели. За средно. Защото средното рамо, реално ви прави рамената ви виждат по-големи. Тренирайте повече средно рамо, но ви просто средното рамо и цялото рамо ще ви вижда по-голямо. Номер 5, 6 или 2 за рамо по-точно. 5-6 за тренировката. Разтваряне с страни. Правя тежко, просто аз съм фен на тежкото, не мога не се дигат 1 кг нюга, обича да дигам с тежко. И в момента разтварям с 30 кг за около 10 повторения с леки негативи, като имам пак кластър серии. Направих една серия, в момента ще правя втора и имам още една. Дневната почивка. Като цяло, вече сме 10 седмици признание. Усещам, че силата ми държа някакси. Ама, примерно, горна част днеска дъмбелите ги правих около за 6 повторения. Предната седмица ги правих за около 8. Ама, вече съм спрял червеното месо. Ям по-чисто месо, само бяло месо. Пилешко, плъшко и риба. Тъй, че, както знаете, червеното месо съдържа много креатин, телешкото. И силата е нормално да ми спадне. Все пак трябва да внимавам за контузии вече при състезание. Тая неща се гледат, трябва да си доста внимателен. Определено. Feel
wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. Втора серия, целия стак, просто е леко и мисля, че трябва да свам дъмбен. Но там отият нещата. Мога 5-20 подряда стои. Слагаме повече. Слагаме повече. Сега 82 ще ги дигнем на 100. Примерно. Вече го снимам. Това е 10 кг от тази страна. 10 кг от тази. Вече искам да си пазя китките. Преди ми тренирах с накитници, обаче не се с нови говорят. Като не винаги го използвам, защото не искам да ми отслабва китката. Но за такива тежки серии, за да направя хубави четири повторения, по-добре съм с тях. Към костър серия, между другото. Топ! Добре! Да. 10. 11, 12. Не знам, си му кача са ти отгоре. Той е 75 кг, ако качим отгоре, може да стане по-горе. Ще е последно упражнение за трицепс. Миналото не го снимахме, но миналото беше бутане на лост зад гола. По този начин. И в момента правя дипс машина, две серии. 12 повторения. И приключваме за днес. Все 10. Затворихме залата отново. Часови тренировки. В момента съм на нисък обем. Ниският обем в тренировките ми продължават адски дълго. 2 часа, 2 часа и половина. Особено като правя клек или мъртва тяга, чивките са ми големи. На високия обем тренировките са около час, час, половина максимум. Защото имам много кратки почивки и свършва по-бързо. Това беше за днеска с тази тренировка. Ще се видим на следващото ми хранение, което е пост-воркаута ми реално. Така, вече сме си вкъщи. Свърших тренировката, прибрах се за около 5 минути, в момента вече е 10:05. Свършихме в 10. И в момента веднага ям пост-воркаут мила, пост-воркаут 1, който е пшеничен грис. Купувам си един грис, който е много готин. Този представя гриса. Купувам го от един магазин в Русе, не знам дали от Едея, не знам дали го има някъде друга е този магазин, но като цяло е пшеничен грис, не използвам в момента оризов грис, дали ще е пшеничен, дали ще е оризов, гликемичният индекс е подобен,
И общо взето, да, това е пост workout meal, 60 грама пшеничен грис с една доза протеин изолат на Genius Nutrition боровинков мъфин. Това ми е любимото хранене за деня, като слагам и малко сол, просто ето така, на око, защото след тази тренировка съм се дехидратирал яко и определено ми трябва много натрий. Така че ето това представлява пост-воркаут мило. Лесно, просто. И един час след това хранене ми идва основното хранене, което е картофи с риба. Но ще стигнем до там. В момента е 10. Ще ям в 11 пак. И после ще ям в 2 за последно хранене. И като цяло, даже може би последното хранене няма да го снимам, защото трябва да почна да обработвам клипа. Защото утре ще пътувам за София и искам да легна по-рано и да снеглася графика. Да, ще се върнем на хранене номер 5. Предполагам 5, да. Вече губя представа за храненията. Peace out! Така, хора, това ми е петото или по-точно второто хранене, което правя след тренировка. Картофи и бяла риба. Слагам леко кетчуп. Да, съм този човек, дето църка отгоре. А не си слагал отстрани, всъщност няма бърка прави двете, но в момента съм направил по този начин изцъркването на кетчупа. И общо взето, това ще е за 10 клипа, защото става късно, в момента е 11:30 да ям и после трябва да ям още веднъж, но искам да започна да го обработвам този клип. И направо ще кажа следващото ми хранене е още 200, в момента имам 200 грама риба тука. Следващото ми хранене са още 200 грама риба и ям лешников тахан преди сън. Една лъжица, около 30 грама. И това е. Това е последното ми хранене за деня. Но него ще го направя чак към един, може би, 1,5-2. Но тогава трябва да обработя този клип. Друго нещо, което правя преди сън. Пия тези две добавки. Едната е ашваганда, другата е HeroX. HeroX е специално, наистина, много е фаля тази добавка, защото наистина много действа. Аз специално толкова много ме преспива, толкова много ме праща в космоса, че сутринта не мога да отлепа от леглото. Толкова добър сън прави. И наистина качествен възстановителен сън, дълбок сън, защото не е важно дали ще спите 7 часа, вие може да спите 7-8 часа, обаче да имате 40 минути дълбок сън, което и не е достатъчно. Докато аз хващам много голям дълбок сън, около 2 часа може би, и може и повече, не съм сигурен. И този дълбок сън всъщност е съня, който те наспива, а не е нормалния сън, защото вие се бурите през нощта, въртите се и така нататък. Защото вътре има много състав, като габа, тианин, валериан има, има магнезий, който също помага за сън, мака, маката всъщност няма нищо общо, но мелатонин има, мелатонина много помага също, има и цинк, цинка също по принцип се взема преди сън. И така, добавката наистина е качествена и е топ. Genius Nutrition, естествено. Serving size е 3 капсули. Пиех по 4, но 4 наистина са ми доста. Наистина много. Сутринта не мога стана от легото. Така че в момента пия по 3 капсули по препоръчителната доза и съм така доста добре от нея. Наспивам се перфектно. И да, това е общо взето за днес. Други неща, които да пия преди сън, няма. Нещо, което да ям, не. Това е, казах. И наистина искам да кажа, че е много трудно да снимаш full day of eating и full day in life. Като цяло даже не успях да направя целият day in life както трябва, но утре заминавам за София и там се надявам да мога да направя някой друг ден както трябва, защото ще имам човек с мене. И общо взето е трудно, като трябва да тренирам и да мога да комбинирам тренировката на 100%, както трябва да се подготвя на състезание, плюс цялото снимане. Не е лесно, повярвайте ми. И затова е така слаб контента ми, но за бъдеще това нещо ще се промени, ще го оправя. Дали ще има човек, който ще ми помага със снимането, дали сам, не знам, но ще видим за бъдеще. Благодаря ви за гледането, надявам се да ви харесало, да сте научили нещо от тренировката, от храната ми. И да, това е. Благодаря много, ще се видим утре, ако влогвам, така че утре може да снимам пак. Да, хайде!